Дисклеймър, преди да започна това видео, искам да кажа, че не съм професионалист по никакъв начин. Може да не се слушате в моите съвети, просто ви казвам как се подготвих за Софийския маратон. Здравейте, приятели! Днешното видео ще е малко по-различно, тъй като ще е свързано с Софийския маратон, моята подготовка и изобщо цялото израстване до финалния момент до маратона, така че се надявам да ви хареса. Та, нека ви разкажа малко повече и за маратона. Софийския маратон се провежда всеки октомври месец, като по принцип винаги е неделя. Тази година се пада 9 октомври, като има различни дистанции, на които можеш да участваш. Най-дългата е 42 км, което е пълния маратон, 21 км, което е полумаратона и дистанцията, на която аз ще участвам, е 10 км. Цените варират в зависимост от дистанциите, като колкото по-дълга е дистанцията, толкова по-скъп е и маратона. В моя случай аз се записах края на август месец, като таксата, която платих, е 46 лева. Записването става посредством сайта на Софийския маратон, като ще ви оставя линк долу в описанието на сайта, ако искате да го разгледате, защото там има също доста полезна информация. Нека също ви споделя и за моята цел за тази годишния маратон, тъй като аз миналата година участвах за първи път и очакванията ми бяха просто да вляза в контролното време, което за дистанцията 10 км е час и 20 минути. За щастие, успях с не огромна подготовка. Тази година целта ми е просто да подобря миналогодишния си рекорд и да се впиша долу-горе във време 1 час. Ако успея, успея. Ако не, здраве да е. И важното е да финиширам. Не е много трудно, смятам, че всеки може да го постигне, ако има желание, разбира се. Нека продължаваме с видеото и някои други теми, които ще засегна. Това е и плана, който ми помогна да се подготвя за маратона, като ще ви оставя долу в описанието клипчето, от което го видях, и пича, който го е изготвил. А общо взето имах 3 бягания в седмицата, като от втората седмица имах strength and conditioning упражнения, които са за подсилване на мускулите и за по-добър перформанс. И от седмица 3 имах интервални бягания. Всичките линкове, които ми помогнаха на мен, ще ви ги оставя долу в описанието, за да може да погледнете и вие за какво и да е реч. 6 седмици общо взето ми беше подготовката, като имах някои препятствия, седмица 4 се разболях, но винаги плановете някак си се провалят, както и в този случай, но все пак е хубаво да имаш някакъв изготвен план и да следваш някаква последователност, просто за да знаеш наистина как ще се случат нещата. Та да, този план е доста добър, смятам, и на мен ми помогна в подготовката ми. С тия съм говорил, отивам да бягам. Ето ви малко кадри как бягам, тъй като да, все пак е видео за маратон, пък аз така и не съм ви показал как бягам. Да, това е. Dedicated. Това е неделята преди маратона. Бяха най-мощавания вятър на света. Обаче аз просто бях някакво, като не, трябва да бягам. Та, ето ме тук. Стигнаха новите обувки, които си поръчах. Така, нека направим един unboxing. Ето ги тях. О, супер развълнуван съм, хора. Тази обувка е наистина много добра. Надявам се да е, защото аз само ги мерих в мола. Ако някого интересува, това е Nike Air Zoom Pegasus 39. Четох супер много ревюта от това, нали, каква обувка да си взема. Но тази като че ли е най-наистина универсалната за бягане буквално
всякакво става и е за напреднали, и е за начинаещи. И няма търпение да ги изпробвам, просто имам чувство, че ей сега още утре, защото имам бягане и утре е неделя, обувам ги 10 км. Бам! Хорица, много важен ден. Днес е 7 октомври, 2 дни преди маратона и аз отивам да си взема контролните номера и чантата с нещата. Така че, let's go и да видим какво има в чантата. Взех я, хора! Е, сега тя на някоя пейка и ще ви покажа и какво съдържа. Нямам търпение, просто нямам търпение. Видите, че сте от видеото, в което ви показвам What's in my bag? Marathon Edition. Или на български казвам, какво има в чантата ми? Никога не съм си представил, че ще правя подобно видео. Но за маратона го правя. Няма как. Първото нещо е номерът ми, който тази година е много хубав, между другото. 3179. Изключително щастлив с изборът на номер. Тук отзад на самия номер имаш устройство, което те засича на старта и на финиша. И накрая можеш да си видиш резултата в сайта на маратона, да видиш на кое място си приключил, за колко време си избягал. Така че това е много готино. Тук имаме рекламни неща, които не са интересни. Имаме 20 евро ваучер от Wizz Air, тъй като Wizz Air са спонсорът на маратона. Това е много яко и ще бъде използван задължително. Имаме някаква брошурка за Варненския маратон. Брошурка на маратона, официалната, с мап отзаде. Което е много готино и допълнителна информация има вътре. И да преминем към нещо по-интересно, а именно тази годишната тениска. Много е готина и в неделя съм с нея. Нямам търпение да си я облека. А продължаваме нататък и с другите неща, с спортната накидка, която, както вече може да видите, тествах. Одобрявам, ама има захар в нея, така че не одобрявам напълно. Има също рудбарче, че съм ги пробвала, много са вкусни. Явно и те са спонсори на тази годишния маратон. Има енергийно гелче. Ако не знаете какво представлява, по принцип е супер лесно за консумация, докато бягаш, да си даде малко енергия, просто да цъкваш в устата. И нещо много интересно, което има тази година, е магнезиево олио. По принцип не знам за какво се използва магнезиевото олио, може би за разтриване на мускули. Знам, че магнезия помага за мускулни болки, крампи, някакви такива неща. Прочитах нека какво се прави с него. И това е и мешката, която получаваш. И така, това е What's in my bag. След 2 дни маратон. Добро утро, хора! Днес е денят! Йей! Няма търпение просто! Обаче, тъй като свършва вече и днес като го избягам и тотално съм някакъв... Чао! Приключих! Малко ми е тъжно, честно казано. Тъй, че май трябва да си намеря друго занимание. Друг маратон. 21 км. Ха! Who knows? Бихте си казали, може би, ио, какво е това? Каква е тази странна супа? Малко прекалих с млякото, но това е протеиново мюсли, което си взех от Lidl, между другото. Интересно е, с ябълки и кокосово мляко. И това се го варя и то става като някаква кашичка. Ама, да, просто не прилича на нищо. Отивам към метрото и се отправим към сборния пункт на маратона и... Така, ще се загрея, защото нямах време вкъщи, тъй като ядох и правих всякакви други глупости. Но имам час и половина, докато започнем, час и 20 минути. Като се надявам до към 20-30 минути да стигна и да имам предостатъчно време да се става багажа, да загрея хубаво и да започваме. Нямам търпение просто, нямам търпение наистина. Окей, има супер много хора. Сега че имам да си намеря някакво поза като местенце. Време е. В момента се разгрявам и има още 45 минути до нашия старт. 15 минути до старта на 42 км. Мисля да се разгрея, дотия да си оставя нещата и да си зарежа мешката и просто наистина да се средоточа върху загрявката ми повече и да нямам разсейвания, защото пипам си телефона, това е това. And it's not good.
И как е масажа? 10-10. Мале човек, я ма смазаха. Яко бой. Хора, официално приключих маратона за час и 2 минути. Признавам си, беше ми много трудно последните 2 км особено. И сега отиваме да видим дали раздават медали в крайна сметка, защото така и не получих своя, но така и като гледам и другите май нямат. Но сега ще се напутаме да видим какво се случва. Тук, що ми направиха масаж, беше уникално. Просто тия хора 10-10, обожавам ги. Наистина никой до сега не видях с медал. Сега е време за храна. Беше ми много трудно последните километър със сигурност. На един момент щях да се издрайфам, хора. Буквално усетих как просто ми става толкова лошо. Точно до Александър Невски. Сигурно половин километър преди финала аз просто нещо ми стана. Наистина паднах на земята. Не че съм се пребил. Просто спрях. Супер изморен и усетих как ми става изключително лошо. Не повърнах, thankfully. Малко ми трябваше просто почивка на някакви 10 секунди, е така, да си отвърна. И се продължих и се финиширах без проблем, уникално. Дойде време и за равносметка. Най-накрая се прибрах вкъщи. Да, като цяло маратона мина много добре, много съм щастлив. И беше страхотно. До година надявам се да избягам 21 км, обаче ми се вижда толкова невъзможна цел. Няма невъзможни неща да я, ама просто ако искам да го избягам, ще бъде трудно. И възхищавам се на хората, които бягат 42 км и 21 км. Ева, просто хора, вие сте някакви машини. И така, някой ден, надявам се и аз до там да стигна. Но за сега и на това съм доволен. Това е хорица, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало, да ви е било полезно. И финални думи, хора, правете това, което ви кара да се чувствате живи. Излизайте от зоната си на комфорт и ще видите, че можете да постигнете наистина много неща. Що аз мога да избягам 10 км? Всеки може да избяга 10 км. Буквално.